Хора, в момента света ми зарежда и ще се развивам на survival. Дано света ми е хубав, защото често ми се пада да не е хубав света ми. Затова гледайте видеото до края. И моля ви се, абонирайте се за канала с камбанката и оставете лайк. Днес резултата от лайкове ще бъде 100 лайка. И сега трябва света да зареди. Така още гледате, че не е заредил, но скоро ще зареди. Хора, какво бихте предпочели да направя в Warcraft? Пишете долу в коментарите. Бая ми не е чак толкова хубав, спаднах се до дракон. Виж! Спаднах се на дракон! Ама бягай ли? Викам! Драунен ли е той? Не, сквит. Бягам! Бегай! Мале! Избегах на този дракон. Буквално до него се спомня. Хора, в момента трябва да намеря чакъл. Това е онова блокче, което ако щупите блокчето под него, то пада. Дали тук ще има чакъл? Чата ми говори. Хора, в момента братовчет ми е тук в стаята ми и ми говори някакви неща. Затова, хора, искам да ви кажа, че братовчет ми има YouTube канал. Казва се Андрей Екшена. Затова може да му гледате видеята. Също и се абонирайте за неговия канал, защото и в него има неща на Майнкрафт. Доста добре се разви в първия си епизод. Хора, за сега нищо не намирам и това е лошо. Защото трябва да намеря малко чакъл, пък не намирам. Хора, аз се сетих, че под водата също имаше такова блокче. Затова отиваме под вода. Ето го! Хора, както казах, това е Warcraft и той е много по-различен от нормалния Майнкрафт. Затова... хора, умрях. Ужас. От какво умря? Удавих се под вода. И се спалнах на супер лошо място. Какво? На един остров само с песъци.
в пустиня се спалнах. О, пустинно село! Хора, отиваме в пустинното село. Там ще има много хубави люлтове. Мале, хора, видяхте ли тая перка? What? Аз за първи път виждам такава перка. Хора, ще лютнем цялото село. Обещавам ви, ще лютнем цялото село. Така. О, тук има такова за респаун пойнт. Имам ачивмент. Я да видим какво има в тази къща. О, видях и потънал кораб. Супер. О, лопата. Лопатата ще взема. Тук има врати, дървета. Сам дъските ще взема. Те са ми важни. Тук още дъски, супер. И тук някакви неща. Не. Хора, вижте какви кактуси. Хора, сега ще влеземе в тая перка, тук за ток. Малко ми крашва играта и затова видеото малко трудно се вижда в него. Затова не си мислете, че видеото ви крашва. Така, първи чест. Тук има уит. Има и блок от уит. Тук има още уит. Да. Тук има още уит. What? Тук има още един блок уит. Тук има още уит. Мале, много ми е горещо. Я отида малко на... Тук има крафтинг тейбъли. Ще си крафна тук нещо. Мога ли пръчки да си крафна? Не. Ужас. Нищо, поне има крафтинг тейбъл. Мале, тук има 3 крафтинг тейбъла. Още нагоре има. Мале, айрон кирка, мале. Аз съм късметлия. Ма хора, ще трябва да излезя през прозореца на... Вили, имаше толкова чест. Абе, трябва да се разходя. Хора, падам долу, защото трябва да се разходя във водата. Хора, вече се разходих. Сега пак отиваме да лютнем так. База ли? Кой е? Не знам. Перка. Перка, да. Затова нека да се приготвям. О, тук има двончес. Мале, има 1, 2, 3, 4, 5 мутики има. И един лък. Сега ще вземи лъка. Пак трябва да отида да се разхладя. Ужас. Хора,
напишете в коментарите коя ви е любимата руда в Майнкрафт. В Warcraft искам да кажа. На мен любимата ми руда е Diamond и Netherite. Аз имам две любими руди. Хора, сега лютнахме... Хора, сега лютнахме тая перка. Сега ще лютнем и тая къща. Сам да си оставя тук честа. Искам да кажа лъка. Мале, колко вълна има тук. Венагически я взимам. Има и месо. Хора, видях един арбор, но сега го загубих. Това е парче от арбор. Хора, брат. Хора, в момента братовчет ми говори нещо, но аз не мога да щупя тия квадратчета. Братовчет ми каза да чупя самата дъска. Аз не разбрах. Май съм малко глух. Нищо. Земя. Хора, тук намерихме броня. Може да си я сложа. Ма има... ние вече я взехме. Сега се качвам нагоре. Какво има в този чест? Нищо. В този чест какво има? Нищо. В този чест нищо. Ресет ми си спаунпойнта. Трябва да си ресет на спаунпойнт. Отвън има чудовище. Знам. Хора, братовчет ми каза, че отвън има чудовище, ма аз го видях. Камерата ми падна. Още една минута и свършва. Видеото, че е 12 минути. Добре. Хора, братовчет ми каза, че видео да спира, защото иска да ми играе на лаптопа. Тей. Хора, напишете в коментарите дали искате да лютна, да видя какво има в онзи замък и там, в следващия епизод. И в онзи кораб. Да, също и онзи кораб. Сега тук трябваше да си крафнем легло. Ще си крафна. Хора, сега ще трябва да легнем да спим. Мале, излезе чудовище от леглото ми. Трябва да го убиеш. Не мога да го убия. Небето стана червено. Виж. Ще убива вилючурче. Искам да умра. Не искам да умра. Искам да спа. Аз забравих, че в играта има духове. Вие траслеш да го убиеш с кирката. Ма не мога да я ползвам. Хора, не мога да си ползвам кирката и лопатата.
Хора, ще си крафна, ще си направя хляб и просто ще свършва клипа. Да си направя няколко стака хляб и клипа свършва. Хора, трябва ми помощ. Чудовището ще ме убие. Мога да си крафна 48 хляба. Давай. Туито сега ти е най-дългото видео. Хора, братовчет ми каза, че това за сега ми е най-дългото видео в канала. Това наистина е за сега най-дългото ми видео в канала. Хора, и сега трябва да ям. А, не, човека ми още не е гладен, ма хора, ще трябва клипа да приключи. Ударете лайк бутона. Ще трябва да съберем 100 лайка за втори епизод на тая поредица от Warcraft. Хора, за сега от мен чао!